Аз ще ви срещна с човека, с който обещах да ви срещна. Една прекрасна, красива дама, много талантлива, имам удоволствие да си партнирам с нея. Винаги съм си мислил, че познавам колегите си по-добре, отколкото познавам някои хора в живота си, с които съм близък, поради проста причина, че прекарвам огромна част от деня си с тях. То репетиция, то представление, чудеса. А, сега обаче, дали знам всичко за нея, ще разбера аз от Биляна Петринска, защото тя ще ни каже, освен всичките други любопитни теми, как започва нейният прекрасен ден. Биляна Петринска. Добро утро с чаша в кафе. Така ли започва твоя ден? Добро утро. Моя ден започва много, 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 много рано. Идвам тук и разбира се, някой беше казал, мисля, че Марлон Брандо, колкото и късно да дойдеш на терен, никога не си закъснял. Тоест винаги има едно чакане, което чакане и Робърт Де Ниро казал, аз всъщност не съм скъп актьор, а ме ми плащат не за игра, ме ми плащат за чакането. Скажи ми малко повече каква е твоята героиня в този филм и забавлява ли се тя? Не знам дали се забавлява, но аз много се забавлявам. Екипът е страхотен, наистина се весели много. Сигурна съм, че всеки един от колегите дава всичко от себе си. Що се касае до моята героиня, това е една жена, която е наследила така, бизнес с възможности. Малко е педантична, малко е взискателна, малко е сприхава, малко е нервна. Винаги нещо не е доволна, но има защо. И всъщност аз заедно с режисьора се опитваме да предадем това внушение на зрителите. Какъв е и защо е този резултат? Защо е този нейн характер? Защо тя се държи така? Какво е искала да направи? Какво успяла и какво не в живота си? И разбира се, всяко нещо има причина и тя, надявам се, да се разбере от зрителите, когато филм е готов. Хората, които са малко по-претенциозни и малко по-сприкави, могат ли изобщо да се забавляват? Могат, разбира се. Могат, зависи, понякога могат да си дадат почивка от характера си, да пинат една чаша вино и да се отпуснат. Общо взето и тя така прави. Вярваш ли, че както във филма е хубаво да има такива събирания на хора, които не са се виждали отдавна, учили са заедно? Да и не. Зависи от характерите, зависи от хората. Живота много странно разделя хората. Дори най-близките ти приятели, приятелки от ученическите години не винаги остават такива. И не защото нямате желание, защото някак си живота ви прави първо по различни пътища, второ в различни държави би могло да бъде. Нямате общи случки, които да коментирате и това всъщност отдалечава хората. Няма какво да си говорите. На такива събирания много често, много бързо приключват темите за разговор. Настава една така неловка. Аз съм изживявала такова нещо, разбира се, и мисля, че всеки от нас, но има и приятелства, които датират от години и това е страхотно. Живота на актьора никак не е лесен. Непрекъснато трябва да балансира между много неща, пък и тук българските актьори не са в едно нещо, работят много едновременно. Ти лично напрягаш ли се понякога? Не ти ли идва в повече? Как балансираш? Аз предпочитам да съм заета, отколкото да нямам какво да правя. Разбира се, нашата професия е на периоди. Може и да има период, в който нищо не се случва и период, в който си много натоварен. Аз в случая тук юни и юли ми е доста натоварено. Имам няколко филмови проекта, представления. В момента не репетирам, защото няма и как да репетирам. Момченцето ми, което е на 5 години и което Гала много добре познава, поздрави от Адриан, той всъщност прояви разбиране, наистина като зрял човек и замина на една ваканция на морето с баща си. Опитаха се да ми остават на спокойствие, наистина успяха и аз съм им много благодарна, че проявиха това разбиране към моята професия. Определено, голям жест. Имаш възможност да се съсредоточиш върху това, което правиш, но сигурно съм, че ти и липсва. О, разбира се, липсват ми. Той много обича професията ми, доколкото я разбира, и даже много пъти е проявявал желание да дойде на снимачната площадка. За сега успявам да го удържам. Удържам любопитството му, но смятам, че скоро ще се случи. Да. Виж сега, обаче, тук има някакви неща, които много се радвам, че така, защото ние през цялата седмица чепкаме тази тема за срещите с учениците. Да, така, да, да. Виждам, че много хора са на нашето мнение, което пък е много приятно. Но, друго, което исках. Сега това за забавлението, дали тези сприхавите, сложните характери, да ги определяме като сложни характери, могат да се забавляват. Ми те също могат да се забавляват. То всеки човек може да се забавлява, но по своя си начин. Примерно, аз имам приятели, които... Какво прави вчера? Ао, страшен кеф, жестоко се забавлявахме, седях в къщи и гледах телевизия. Ето, не може да ме казвам. Аз не го разбирам твоето забавление. Или пък други, който, нали, така на череща.
Така че всеки си има някаква форма на забавление. Сега аз няма разбирам за сприхавите хора, може да излезе, да няма с кой да се скара вкъщи. Излиза, вижда двама души, скара, така хубаво си изкарах вчера. Излязах на улицата, видях двама непознати, изкарахме се, сбихме се. Просто е, че сприхавите много често даря убиват настроението и забавлението на другите. Да. Ако от тях съсипват всичко, път те може да се забавляват. Ама чакай, сприхавите или се забавляват. Тихите, защото аз, например, съм от по-тихите, дълги години ме е създавал проблем, когато съм на парти. Имам една по-интровертна моя страна, колеги, вие познавате. И когато някой дойде при мен и ми каже, айде усмихни се, айде изпий тая чаша вино, айде започни да танцуваш, последното нещо, което ще направи, е да се усмихне и да започна да танцувам. Което е много агресивно влизане в личното пространство. Между другото, ти и Криси го правите това с Дарко. 3 години отзор за ман да пропие момчето. Айде пи да се забавляваш. Да, ще продължим какви вини тук ние сме варили. Това е негово добро, разбираш ли. Никой не иска да го пропиваме. Но ето събираме се, има рожден ден, Криси, казваме си на здраве. Не, не може. Трябва да има умереност във всичко, но да можеш да си позволиш някакви дребни. Това е неговата представа за забавление. И ако обичаш, продължи по темата. Но между другото... Ще ти навляза рязко в личното. Аз кога чакам? Но между другото, аз само за това забавление да кажа, то се е превърнало в някакво клише. Аз мисля, че ние не осъзнаваме, когато кажем забавляваме се и как се забавляваме. Не ви ли прави впечатление, който и влезе в проект, снима се във филм, играе в спектакъл, прави нещо и казва, ми най-важното е, че се забавлявах. Много е хубаво, ние се забавлявахме. Не може винаги да се забавляваш. Ама да, факт. Не с всички проекти, не с всички неща може да се забавляваш. Не, едно ужасно клише. Обаче аз съм сигурен, че Лео Меси много се забавляваше миналата година в къде бяха в... Къде беше световното бе? В Катар. В Катар. Човека бая се забавляваше. И две полувремена, и продължения, и чудеса. Човека му беше забавно. Той си обича работата. Еми ето, човек, като си обича работата, се забавлява. Аз се забавлявам. Да, сигурно ти би предпочел да си някъде на друго място, да си почиваш, да релаксираш, си пиеш коктейли, примерно ти безалкохолни, отколкото ходиш и да работиш. Ама защо да предпочитам? Аз не копам. Аз не вада въглища. Пак е задължение. Ти трябва да станеш, трябва да отидеш там. Нямаш избор. Ами, де да знам, на мен просто, не, ми е то, аз също мога да кажа, че забавлявам много често в работата си. Приятно ми, обичаме, но това не означава, че нямам нужда да отида и някакво друго забавление да имам. Но трябва да сме толерантни към представата на другия за забавление, защото аз си признавам с ръка на сърцето, че като видя хора, които играят в продължение на 3 часа бордови игри, ми иде да се самоубия. На мен това ми е жестоко скучно. Но не мога да му се подигравам на този човек, защото той, ако е щастлив, какъв е моят проблем? Няма да му казвам, айде, вземи тази чаша с вино. Не, и мести пионката. В интерес е истинно, когато в компания, аз нали като страничен човек, ако в компания има някой, който е много затворен, мълчи, не говори, гледа на мусено, и ти започва си мислиш, че той... Това настроение малко се предава и на околните почти. Да, става малко сега, честно казано. Особено, ако е по-силна фигура. Ама дръпни го нежно, фино, не да е агресивно. Айде, усмихни себе. Една дума не си казвам. Аз не съм съгласна. За пиенето, Дарко, остави го съвсем различно. Това да ръчкаш някой, усмихни се, танцувай, пей, това е много глупаво, както съм казвала тук на някои колеги. Виждат някой гост, че е притеснен. Безпокойно бе, успокой се. Това е най-тъпото нещо, което никой не може да успокои човек. За него става още по-зле, защото вижда, че всички забелязват, че той се притеснява и е неспокоен. И това ще съвсем го парализира. Сега съм измислил нещо, аз съм малко като новия Ставри Калинов. А сега съм измислил между с Барби и зайче, защото днес си, нали, моите зайче, пък си Барби. Може да си казваш... Бурзайче. Не, не, барче, едното, а другото, знаеш какво може да е? Барче. Зайби. Това звучи като нещо друго, да е това. Зайби. Зайче, но с учишника в скулптурата. По-добре. Да пускаме ли реклама, че ще бе за Барби? Добре, ти изгорито сега. Пуснете реклама и му сипете една чаша вина. Пускай реклама. Зайби. С кола ли си днес? С кола съм, винаги съм с кола. Или с мотор.